Поредна политическа криза може да се окаже по-голяма спънка за въвеждане на еврото, отколкото нивото на инфлацията. Това стана ясно от изказване на управителя на Централната ни банка, прощавайте, Димитър Радев, на среща с хърватския му колега. Борис Вуйчич представи вчера пред депутатите от Комисията по европейски въпроси мерките, които страната му е предприела при въвеждането на европейската валута, за да не скочат цените. Да видим обобщението от новините и влизаме в разговор тук в студиото заедно с Деница Симеонова от Продължаваме промяната Демократична България. Етикетите с две цени и стриктния контрол помагат да не се стига до спекулации, коментира Борис Вуйчич. В началото на 2023-та обаче на хърватското правителство му се е наложило да налага крути мерки. Фризьорски салони, места за паркиране, таксита. Тогава вие сте говорили за изготвяне на черни списъци на търговци или пък замразяване на цени. Конкретният въпрос е съвета към нашето правителство. В нашата централна банка можехме да следим в реално време цените на големите търговски вериги. За малките обекти това не може да стане. Те бяха тези, които вдигнаха цените. Въведохме обаче сериозни глоби. 5000 евро, което за малък фризьорски салон си е голяма сума. Според управителя на Българската народна банка, политическата нестабилност у нас е оказала влияние днес. Хърватия да е в еврозоната, а ние не. Това вече е зад нас, но аз мисля, че значението на политическия фактор е важно да бъде подчертано и днес. В момента следим инфлацията, която при нас пада по-бързо, отколкото еврозоната и съответно 2025 година се надяваме да станем 21-та държава членка. Анализът на Загреб показва, че и при тях и при останалите 19 държави въвеждали еврото, ефектът от самата смяна върху инфлацията е не повече от 0,5%. Възприятията на хората обаче са различни. Хората в Германия казват, бирата е двойно по-скъпа. И в Хърватия бирата е двойно по-скъпа, отколкото през 2000-та година. Но това няма нищо общо с еврото. Хората не мислят в статистически данни. Те помнят едни цени от преди време. Не следят статистиката. Така ти обяснявате, че нямаше представители от Възраждане? Нямаше. И от БСП нямаше. Може би не искаха бяха да чуят. Бяха поканени, нали? Бяха поканени специално, но явно не искаха да чуят голямата новина. Цените в Хърватия не са се покачили. До седмица страната ни започва да сече пробно евромонети. За новините на Нова, Нели Тодорова. Да, не е изненада, може би, защо Възраждане не са присъствали там, с оглед и на подписите, които събраха, за да инициират референдум по темата и да отложат приемането на еврото, ако обществото каже да, разбира се, до 2038, мисля, че беше разписаната година. Изненада обаче, че БСП не са присъствали. Деница Симеонова от Продължаваме промяната Демократична България е тук при мен. Госпожо Симеонова, имате ли представа защо БСП пък ги нямаше? Защото те не казват, че не искат да влизаме в еврозоната. По-скоро се тревожат дали сме достигнали и до средноевропейските доходи, и до правилния момент, в който това нещо да се случи. А липсват на този разговор. Знаете ли, когато фактите говорят, твърденията и фалшивите опорки мълчат. Вижда се от това, което показахте и във вашия репортаж и по-подробно всички колеги, които присъствахме на изслушването на гуверньора на Хърватската народна банка, че година по-късно след влизането на Хърватия в еврозоната, реално те откриват само ползи от членството си. Като се очерта много ясно някои от опорките, които и към момента с които се плашат хората, включително и от партии като БСП и партия Възраждане, които не присъстваха, за да участват реално в дебата, цените не са се повишили. Една пета от процента, 0,2% се открива повишението основно на някои услуги, като фризьорство, кафенета и така нататък. Хората усещат повишение на доходите си обаче. Нещо, за което, може би, не сте чули често да се говори, но пък Хърватия, например, в третото тримесечие отбелязала най-голям растеж на възнагражденията в целия Европейски съюз. Разказа гуверньора и как се, така, пазарите се стабилизират. Вижда се, че във времена на кризи, защото не трябва да забравяме, че в момента дори на няколко стотин километра от България се случва военен конфликт, е важно пазарите да са стабилни и точно участието в еврозоната на Хърватия е позволило това, а лихвите по кредитите за хърватите са толкова ниски, колкото за германците. Добре, добри новини за Хърватия. Какви са новините обаче за България? Кога започва конкретната кампания разяснителна за хората? Кога ще видим надписите в магазините, в цените в
евро и в лева. Какво още? То не е едно и две. А кога ще видим някакви мерки, които вие ще набележите като мнозинство? Не знам, може би ще трябва да се мине и през Народното събрание за недобросъвестни търговци, такива, които ще спекулират с цените. Това, между другото, е един от първите примери, който даде Хърватия. След като са приели еврото, държавата е била готова с механизъм, по който да санкционира всеки един, който си играе с цените и ги повишава. Абсолютно. Хубавото на това изслушване вчера беше, че министъра на финансите и гуверньора на Българската народна банка участваха и те ни увериха в това, че България е на финалната права на приготовленията. Какво значи това? От една страна изпълняваме 3 от 4-те критерия, като по четвъртия за инфлацията министър Василев след разговори с Брюксел, с Европейска централна банка и комисията има така резултати, които може да покаже и вярва, че в рамките на 2024 година ще може тези резултати убедително да ни вкарат в еврото от 2025 година в еврозоната. Простете. От друга страна, чисто техническата подготовка, както и вие правилно отбелязвате, е изключително важна. Най-основната информационна кампания, потвърди министър Василев, трябва да бъде все пак в момента, в който имаме яснота за датата за влизане и потвърждение за нея, за да може хората с много така прецизност да знаят точно от кой месец до кой месец ще са двойни цените в евро и в лева. От кой месец до кой месец е хубаво вече да започнат да депозират, ако имат големи суми в кеш в банките, за да може после доста по-лесно да се случи процеса. Но паралелно с това вървят и така едни други процеси, които не са видими за всички нас. Но, например, в Пловдив е наето така доста сериозно помещение, в което така тези огромни количества банкноти и монети да започнат да се съхраняват. Предстои такова и във Варна, а пък закона, който е за въвеждане на еврото и който очакваме в парламента, е на финални преговори с Европейската комисия и се надяваме буквално следващите седмици да е в парламента, да можем да гласуваме именно тези срокове и след това да започне кампанията, за която пък разбрахме, че са заснети видеа, които се надявам, ще се излъчват и по националните кога телевизии. Кога стартират всички тези мерки? Има ли ясен тайминг? Хайде да не използвам тази чуждица. Време, план за действие. Кога започват? Точно така. Плана за действие е залегнал в закона за въвеждане на еврото, който очакваме в парламента всеки момент. В Комисията по въпроси на Европейския съюз, Шенген и Еврозоната, която изслуша и гуверньора, ще направим изслушване и на министър Василев и разбира се на гуверньора на Българската банка, за да са ясни тези срокове на хората. И всъщност смятам, че интервюта като днешното и това, което коментираме с вас, трябва да са и основна задача на народните представители, за да информираме хората и тези страхове да не са на масата, защото при хърватите виждаме, че има от 2/3 одобрение преди началото на процесите, а към момента 72% от хората приемат и одобряват еврото, добре, като този процент расте. Пак се сещам за БСП и не е умишлено, да не си помислят и нашите зрители, че умишлено така движа разговора на там, но понеже те искаха доклад от БНБ и бяха притеснени какво биха написали от БНБ в този доклад за приемане на еврото, такъв доклад очаквали се и пак искам обаче тук вече подчертавам, че те липсваха на тази среща, на която присъства Димитър Радев. Точно така. Един оксиморон е това да искаш от една страна повече информация, когато можеш да присъстваш, да зададеш въпроси към Радев и към министър. Не ви го давам обаче като топка, която да отиграете политически. Разбира се. А в случая по-скоро искам да ми кажете дали доклад се очаква от БНБ. Има много доклади и от БНБ, и от Европейската банка, и от Икономическия и социален съюз. Те не ги четат. Знаете ли, миналата година, когато в 48-то събрание се направи една голяма кръгла маса, в която участваха и Народната банка, и експерти, които знаете, икономисти, финансисти от България, превърна се това в една говорилня. Никой не пожела да чуе реалните факти, а реалните факти вече се изнасят. Правят се оценки на България, включително, знаете, конвергент доклад, който ще бъде направен именно отвън, ще отразява позицията на България, как стои финансово, макроикономически, защото, повярвайте ми, и европейските ни партньори искат да са сигурни, точно както и БСП твърдят, че искат да са сигурни в това, че държавата стои стабилно и че влизайки в еврозоната, по-скоро този съюз ще бъде укрепен, а не в условия на геополитическа криза, ще бъде разклатен, така че никой няма интерес от това, а БСП като опозиция
разбирам, че трябва да има за какво да говорят и да ги да чуят. Ще ги попитаме и БСП утре на земята от кулоарите, защо не са присъствали на тази среща. Изключително любопитно ми е. Сега, два вътрешно-политически въпроса. За бързи отговори ви моля, защото времето ни приключи и пак влизаме в новините, но е важно все пак да ви попитам. Кирил Петков ще се извини ли на Пеевски? Предистория давам. Пеевски чака извинение на Петков, изпрати до медиите списък на хората на ДПС в регулаторите. Това е след думите на Кирил Петков, че всъщност регулаторите са на ГЕРБ и на ДПС. На никого няма да се извиняваме. Ние търсим 100% политическа независимост на регулаторите. От 100% политически контрол, който е имало досега. Всички ваши зрители, всички цялото общество знае как се избират регулаторите досега в годините на управление. Са избирани от ГЕРБ и ДПС и това е факт. Или се правят, че не разбират партии като ГЕРБ и ДПС, че предлагаме една независимост, една възможност именно за морални хора без индикации за корупция в тяхното реноме, или пък много добре разбират какво предлагаме и за това роптаят по такъв начин. Имате ли новини от ГЕРБ? Потърсиха ли ви след този крах на меморандума, който вие създадохте сами и предложихте в последствие на ГЕРБ? Те го отхвърлиха, да стигна се до обвинения в това, че се опитвате да партизирате властта, да я делите, да я делкате, каза Пеевски. Освен това, 50 на 50 регулатори. Борисов каза, щом ще е 50 на 50 регулаторите, искаме 50 на 50 министри. Докъде ще стигнете с тази комуникация? Има ли новини от ГЕРБ за това какво ви предлагат на вас и ще седнете ли на една маса? Това очакваме и ние, да разберем какво предлагат обратно, тъй като до сега само чуваме коментари от техните вътрешно-политически срещи, но не виждаме те какво предлагат във връзка с регулаторите и в тази връзка очакваме официален документ или включване от тях по този въпрос, като вярвам, че когато върнат обратна връзка за механизма, който те виждат като по-добър от рамката, която ние евентуално сме предложили, всички да седнат на една маса и да се стигне до споразумение, което според моята гледна точка, заедно с една законодателна програма, би могло да залегне и в някакъв тип коалиционно споразумение. Но тук е важно, че видяхме и Денков и Габриел миналата седмица на Министерски съвет. Седнаха заедно на масата. Видя се, че те имат готовност да разговарят. Доколкото знам, се очаква да бъдат възстановени съвсем скоро преговорите. Точно така. На тези преговори ще седнат ли от Движението за права и свободи? Те се дръпнаха назад в подкрепата си към правителството. А доколкото разбрах от Явор Божанков, ваш колега в парламента, те пак ще са ви необходими по отношение на някои от регулаторите. За гласуването имам предвид като мнозинство. Подкрепата на кабинета Денков Габриел или Габриел Денков е от двете страни, ППДБ и ГЕРБ СДС. Тези две страни трябва да носят отговорност за този кабинет и за решенията, които ще взимат. И тези две страни ще седнат на масата по отношение на регулатори, по които има нужда от по-голямо мнозинство. Това ще се търси, но по никакъв начин няма нужда от покана на масата за други играчи, освен за тези две коалиции. Вие ли ще сте един от номинираните за евродепутати на Продължаваме промяната Демократична България? Знаете, излязоха така медийни публикации по темата. Благодаря ви за оценката. Виждам, че работата ми по въпросите на Европейския съюз, въобще Шенгенското пространство и еврозоната се оценява. Знаете, че тепърва има решения на нашите органи, на всички така преговорни процеси, които предстоят, така че за сега новина няма, но гарантираме, че когато имаме информация, която може да споделим, ще дойдем при вас. Но сте готова да влезете в такава надпревара? Знаете ли, европейските избори са изключително важни. Е добре, че започваме да говорим за тях не като нещо, което предстои и което е важно само за Брюксел, а нещо, което е важно за всички хора. Видях я в днешните интервюта, които вие проведохте, много европейски политики, дори свързани с определянето на минималната работна заплата тук в България, се влияят от решенията в Брюксел. И за мен това, което е важно и което бих искала да оставя като послание към вашите зрители, е, че трябва да излъчим там хора, които истински искат да заявяват позициите на България на масата в Брюксел, да знаят как да го правят и да го отстояват. Така че вярвам, че ще изпратим точно такива от ППДБ. Чакаме да разберем дали сред тях ще бъдете и вие. Благодаря ви за този разговор. Деница Симеонова от Продължаваме промяната Демократична България в студиото на Твоя ден. Време е за новини 11 часа и 5 минути.